Ние продължаваме с Румяна Арнаудова на живо пред съдебната палата с всички последни скандали, свързани и с полицаи, разбира се. Казвам скандали, защото те пък са свързани с скандални измами. Добро утро, госпожо Арнаудова. При нас беше Емилиан Гебрев, който каза, че все още е разследван за това, че е ръководител на организирана престъпна група. Можем ли да кажем нещо по повод това разследване на прокуратурата? Към този момент не е в интерес на нашето разследване и на тайната на разследването да споделяме информация, така че не можем да съобщим каквото и да е по този случай. Предполагахме, че такъв ще бъде вашият отговор. По случаят с полицая, който днес е по първите страници на вестниците, полицаят от Пловдив, който като че ли е бил шапка на ало измамниците. Какво можем да разкажем за този шеф от Пловдивското трето РПУ? Полицейски служител е задържан към този момент по закона за МВР за 24 часа. Провежда се иначе разследване под ръководството на окръжната прокуратура в Пловдив, като за лицето са събрани доказателства, че е съпричастен към телефонни измами. В рамките на днешния ден, а мисля, че беше за 10 часа, е предвидено на полицейския служител да се повдигне обвинение за подкуп и да бъде задържан до 72 часа от прокурора. В рамките на днешния ден също така, след като се привлече лицето като обвиняем, окръжната прокуратура в Пловдив ще даде индивидуален брифинг и ще съобщи повече подробности за тяхното разследване. Прикривал ли наистина хора, за колко пари, за колко измамени души говорим? Не бива да коментираме към този час, защото не е редно най-малкото лицето да узнава от телевизиите или неговите близки за това какво ще му бъде обвинението. Около 10 часа са предвидени действията. Нека да дадем възможност на прокурорите да се свършат работата и след това ще говорят. Ще говори окръжна прокуратура Пловдив. Така че днес очакваме повече подробности. За схемата можем ли да кажем как са били лъгани възрастните хора? Касае се за класически телефонни измами, а участието на полицейския служител е в неизвършване на действия, които е длъжен бил по закон и на практика е покровителствал някои телефонни измамници. Нека спрем до тук наистина, моля ви, защото ще опоручим следствените действия. Имайте търпението да узнаете от прокурорите от Пловдив всички обстоятелства, които могат да споделят. Добре, и още едно име от първите страници на вестниците. Става въпрос за съдия от Ловеч, за Иван Иванов, който пък се е возил в джипа на криминално проявение Васил Василев. Какви са подробностите, които знае прокуратурата? Това, което можем да кажем е, че по разпореждане на главния прокурор спецзвено антикорупция отиде на място в петък, в петъчния ден, тъй като рано сутринта бяхме уведомени за инцидент, който се е случил в нощта, четвъртък срещу петък. Със сигурност можем да кажем, че е имало престрелка между полицейски автомобил и гонка по-скоро с джип, в който се е возил съдията. Инцидентът е около 23 часа. В този джип открихме две заредени ловни пушки, 119 патрона, две гилзи. Очевидно лицата са се опитвали да ловуват. А това е абсолютно забранено и не са се подчинили на звуковите и светлините сигнали на полицията за спиране. Тоест на лице е работното ни обвинение противозаконно пречене на орган на властта да изпълни задължение по закон. Към този момент трябва да направим уточнението, че съдията не е привлечен като обвиняем. Очакваме изготвянето на няколко експертизи, след които ще вземем решение, но категорично се касае за проява, заради която главният прокурор ще уведоми председателя на Върховния касационен съд, тъй като е най-малкото ненормално съдия с най-високия ранг в системата на съдебната система да участва в подобни деяния. Затова, независимо дали ние ще повдигнем обвинение или не, председателят на ВКС ще бъде уведомен от господин Цацаров. Въпросният съдия бил с криминално проявено лице заедно в колата. Какво е това лице? За какво е бил задържан или осъждан Васил Василев?
Лицето, с което е бил съдията, не е осъждано. За него, според данни на МВР, е установено, че през 2002 година е извършил престъпление по член 216. Това е унищожаване и повреждане на чуждо имущество. Независимо от това, проявата е скандална до толкова, доколкото в 23 часа отново ще повторя, с заредени пушки, с джип, който не се подчинява на стоп палка и на сигнални знаци за спиране. След като е била употребена и огнева мощ, както се казва, 5-8, т.е. стоп патрона. След това бойни патрони, които са били насочени срещу гумите на този джип, за да бъде спрян, и след 15-минутно преследване. Това е инцидент, за който независимо дали ще съберем доказателства за повдигане на обвинение на магистрата, има доказателства за престъпление, извършено от другото лице, и по повод на който трябва да бъдат взети, според нас, мерки срещу магистрата. Истински холивудски екшен. Ще видим какви мерки ще бъдат взети срещу въпросният магистрат от Ловеча, Иван Иванов. Това, което пък нашумя като име през последните дни, може би едно от най-известните и често спрягани имена и в ефира, и в държавата, и в Фейсбук пространството. Александър Николов или Спас. Как да го наричаме? Имате ли данни за него? Укрива ли се? До този момент в прокуратурата не е постъпил какъвто и да е сигнал. Във вчерашния ден, в отговор на журналистически въпроси дали прокуратурата ще се самосезира, осъществихме контакт с ГДБОП. От тях узнахме, че извършват проверка и към този момент са достигнали до 40 измамени лица с обща нанесена щета около 30 000. Получихме също така уверение, че до края на месеца прокуратурата надлежно ще бъде сезирана, но до този момент при нас няма постъпила информация официално и затова не можем да коментираме действията на ГДБОП. Тоест не можем да отговорим и на въпросите съществува ли лице. Лицето кое е точно и какъв е конкретният размер на нанесените щети. Очакваме ГДБОП да ни сезира надлежно. Още един случай искам да засегнем. Този на бруталното убийство на остров Крит, в който са замесени двама наши сънародници. Става въпрос за полицая от Казанлък Красимир Карчев. Какви са подробностите, които може да ни споделите от страна на прокуратурата? Дали се опитвате да се свържете с гръцките си колеги? От страна на гръцките съдебни власти не ми е известно до момента да е постъпило каквото и да е запитване или молба за съдействие, или за предоставяне на данни, за доказателства или за информация дори. Знаем къде се намира лицето от медиите и то е в Република Гърция. И този наш интерес е провокиран от факта, че се води разследване срещу същото лице в районна прокуратура Сливен, където колегите са имали намерение следващата седмица да повдигнат обвинение за причиняване на лека телесна повреда по хулигански подбуди на този полицейски служител. Независимо от обстоятелството дали ще получим някаква информация от гръцките власти, прокурорите в Сливен ще извършат съответните действия, ако преценят, ще поискат връщането на лицето, за да му се повдигне обвинение, или ще го приключат задочно. Но ако постъпи пък искане от страна на гръцките власти, прокуратурата ще изпълни задълженията си по закон и ще сподели каквото е необходимо и каквото се поиска като доказателства и информация с гръцките си ни колеги. На финала, прокурора Наудова, да ви питам за Димитър Делчев, който е новият председател на Движение България на гражданите и който каза, че ще изпрати сигнал до главния прокурор Сотир Цацаров. А този сигнал е свързан с Делян Добрев и това, че отхвърлянето на оставката, според Делчев, разбира се, е противоконституционно действие на депутатите, на което не реагира нито една институция. Това, че неговата оставка не беше приета, противоконституционно ли е според прокуратурата? Въпросът е дали нещо е противоконституционно, ги решава Конституционния съд на Република България. Ако постъпи сигнал до главния прокурор, ще бъде предприето необходимото, за да се сезира компетентния орган. Ако има данни за престъпление, за каквото е призвана прокуратурата по закон, ще се извърши съответните действия. Мисля, че няма данни, поне по това, което вие ми съобщавате, но категорично не можем да се ангажираме за противоконституционност на действията, тъй като не сме компетентния орган. Благодаря ви много за това включване.